Златю Бояджиев, 1903-1976 година. Портрет на баща ми, 1939 година. Маслени бои върху платно, 50 на 50 см. Обща информация за художника. Златю, срещано също като Златьо Георгиев Бояджиев, е български художник, известен със своите портрети и пейзажи. Считан е за един от най-самобитните български художници на 20 век. Той е роден на 22 октомври 1903 г. в Брезово, Пловдивско. През 1932 г. завършва живопис в Художествената академия, София, при професор Цено Теодоров. Земният път на художника приключва на 2 февруари 1976 г. в Пловдив. Носител е на редица отличия и награди, сред които Кирил и Методий, първа степен, лауреат на Димитровска награда, награда за живопис Владимир Димитров Майстора от Съюза на българските художници и други. Творби на Златю Бояджиев са притежание на Националната художествена галерия, Софийска градска художествена галерия, художествените галерии в Ловеч, Пловдив, Бургас, Варна, Русе, Плевен, Сливен, Видин, Смолян и други, както и на частни колекционери у нас и в чужбина. Работи в областта на фигуралната композиция, портрета и пейзажа. Творчеството му се разделя на два основни периода. Първият продължава до 1951 година, когато художникът получава инсулт, вследствие на който е парализирана дясната половина на тялото му. Няколко години по-късно Бояджиев отново се връща към живописта, рисувайки със своята лява ръка. През първия период в творбите му се преплитат различни стилови и художествени похвати. В едни платна той изгражда формата плътно и обобщено, с неокласически маниер, а в други използва някои импресионистични техники. В битовите картини от 40-те години формите са синтезирани, вниманието е насочено към отделния детайл, за да се разкрие по-пълно идейния замисъл на творбата. Портретите на Бояджиев от този период се отличават със стегнат и точен рисунък, плътна моделировка на формите и дълбоко вникване в характера на портретувания. През втория период, без да губи идейна връзка с предходното си творчество, Златю Бояджиев изявява други страни на своята чувствителност и търси нови пластични решения. Интересът му към селския бит се запазва. В картините му обаче навлиза една първична романтика, при която реалното се преплита с чудноватото и приказното. Бояджиев създава стотици композиции, портрети и пейзажи, отличаващи се с подчертана експресия и драматизъм. Портретите от втория период са още по-охарактеризирани, понякога и чрез средствата на гротеската. Обща информация за произведението. Картината «Портрет на баща ми» е рисувана през 1939 година. На нея е изобразен портрет на възрастен мъж, който е с лице в профил и тяло в полупрофил, от главата до подгърдите, едър план, който изразява спокойствие. Картината е изработена с маслени бои върху платно с размери 50 на 50 см. Изображението пред вас е изработено върху специална микрокапсулна хартия. Описание. Поставете ръце върху релефното изображение и опознайте общата му форма. Портретът заема цялата картина в едър план от подгърдите на мъжа. Започнете с изследването на картината от горната централна част на листа. Най-отгоре се намира кълпака на главата му, след което отдясно наляво е косата, ухото и лицето, като отгоре надолу са му веждите, лявото око, носа, мустака, брадичката и малка гуша. Следва тялото, облечено в черна антерия от двете страни, а по средата е ризата му, която няма копчета. Долу вдясно на картината е подписана в релеф на автора върху барелефното тяло.
Изследвайте отново цялото изображение и се опитайте да си представите целостта му. Портрет на възрастен мъж с калпак и облечен с антерия.